и после го пише на карта и ще го... работа, може. Виж, бързо до и тук. Това го оставиш да се вари пусна при тебе. може, да. Ай, те отвън без Да го или кучето тетния вариант, да е. Не, Дай вързай. сериозно. Тенко вари вържи. Вържи го и го оставя да се вари. И врачина ще го тури на карта, да се обади да не е ово. Остави го да се вари тук. Хайде да стои да си вари вътре. Като се свари, Добре, къде ще направим? и го такой. Да се свари чарлото. Знаеш какво съм направил? Чешка карта. Рецепта. Дай концесията. В този начин ние се опитваме да запазим историята на българското бахаропроизводство и да покажем на света Те ще ги накара Зорлен да се изпука. Върве. нашата традиция и култура. То двойно, единица по някакъв изтриля. То наш кавияк толкова. Къде го върви? Много е важно ВДВ да бъде Сега? проводен с отработено движение. Сега? Да. Още на нас трябва Още на нас ще върви, стай тук. Хирургия. Сега ли ще го режиш? Никак мислиш, давай. Конец. Не знам зад какво да занимай. По два пъти.